какво означава пълен Шенген? Това, което променя Шенген по въздуха, както се казва, е удобството, когато пътувате от една в друга държава през самолетите. По летищата, да, много по-лесно ще минавате, през опашки, които са по-малки, директно може да влизате, даже да не ви проверяват документите в някои случаи. Така че това е удобство. Това, което не решава, е проблема с големите опашки по сухопътните граници, което е най-вече проблем за бизнеса, трябва да подчертаем. И това е проблем не само за българския бизнес, това е проблем и за австрийския бизнес. Затова продължавам преговорите с идеята, че можем да напредем и в тази посока. Димитър Иванов смята, че ако България не бъде приета в Шенген през тази година, е крайно време да отвърне на Нидерландия и на Австрия чрез завеждане на колективен иск с Румъния в съда на Европейския съюз, както и чрез други способи, като например налагане на вето при гласувания. Димитър казва, трябва да покажем, че повече не може да се подиграват с нас. Готови ли сте на подобни действия? Как бихме могли да покажем, че не може да се подиграват с нас? Трябва да бъдем прагматични. Ако се тръгне по линия на съдебни процеси, Европейски съд и така нататък, това ще отнеме години. И докато вървят тези процеси, ние ще бъдем блокирани, всъщност без да имаме възможност за каквото и да било решение. Затова е изключително важно да търсим прагматичен подход. За мен е прагматичният подход следващите дни са преговорите. Но също така в тези преговори, да, ще кажа съвсем ясно на колегите си и на канцлера на Австрия, че ако няма разбиране на българската позиция, това със сигурност ще се отрази на отношението на българите към Австрия, към австрийските фирми. Това не е добре за тях. И аз мисля, че това също ще бъде разбрано. Прави впечатление през последните месеци различния подход дипломатически на България и Румъния. Ние сме с тихата дипломация, те по-скоро тропат по масата. Чуда се дали си пречим или си помагаме по този начин? Аз мисля, че България е много последователна в подхода си, както и преди да има пропукване в австрийската позиция, така и след това пропукване, ние казваме, трябва да продължат преговорите, за да намерим най-доброто решение. От другата страна, от Румъния, веднъж виждаме тропане по масата, както казвате, друг път казваме, веднага го приемаме. Има известна непоследователност, но аз съм сигурен, че накрая ще балансираме позициите, защото ние трябва да работим заедно с Румъния. Кога очакваме решението? До последния ден, работен ден на тази година, ще продължава да се преговаря. Да минем на следващата тема. Към вас има много въпроси относно резултатите на българските ученици на международното изследване PISA. Според тези резултати, всеки втори деветокласник няма достатъчни умения да чете и е с критични дефицити по математика и природни науки. Кои според вас са причините за този тревожен резултат, ви пита профил с името Татяна Юлиан Матей и къде грешим в образованието, допълва Румина Димитрова. Мисля, че най-добрата дефиниция на проблема беше дадена от един от създателите на PISA, който преди няколко дни даде интервю за една от българските медии. И той каза следното. Българските ученици знаят много, но не могат да прилагат и да използват това, което знаят. Така че това, което се вижда, като се погледне системата, е, че през последните години ние напреднахме много по отношение на средствата, които трябва да развием, за да работим с учениците. Да дам за пример дигиталната раница, STEM кабинетите, които подготвяме, извънкласните дейности, които почнахме да развиваме от миналата година. Всичко това са средства. Повишаване на заплатите на учителите. Това, което ни се губи, е, че ние трябва да променим целта на обучението, а тя трябва да бъде децата да могат да прилагат знанията, така че да ги използват в това, което им е полезно. Именно това мери PISA и, както правилно каза някой, всъщност тя показва, че ние имаме проблем точно в тази част от нашата образователна система. Това означава, че всеки един от инструментите, които развиваме, и аз мога да дам примери за всеки един от тях, трябва да бъде насочен към това. Не децата да научават имена, дати, някакви факти, които ги има в учебниците, а да бъдат обучени как да ги използват, за да анализират текста, да могат да направят заключения,
да могат да защитят теза, която е тяхна собствена теза. Ето тези умения ние не успяваме да ги вкараме в като основна цел на образованието. И аз дойдох преди малко, имаше едно събитие на Министерство на образованието и науката, в което се отчиташе напредъка в дигитализацията на образованието. Казах точно това. Ако ние не успеем да решим тази задача, нищо друго няма да е достатъчно. Сега въпросът е как? Ето какво ви пита отново Татяна и Юлиан Матей. Какво още трябва да се промени в образованието след реформата през 2016? Ще се работи ли по нова реформа, за да се подобри функционалната грамотност на нашите деца? Няма нужда от нова реформа, има нужда да променим целта на образованието, както казах. Да дам пример. Съгласно закона от 2015, който влезе от 2016 година в действие, ние трябва да имаме стандарт за качество. Този стандарт за качество още не е създаден. Ние сме вече колко години, 7 години след приемането на закона, 8 години. Въпросът сега е, и работим по него. Аз почнах миналата година, сега министър Цоков отчета, че има съществен напредък. Но въпросът е какъв е този стандарт за качество? Дали в него мерим колко компютъра има в училището, колко квадратни метра, дали има шкафчета за... Или в него мерим доколко учениците могат да използват знанията си. Ето, във всеки един елемент, който имаме в образованието, ние трябва да вкараме тази възможност децата да умеят да използват знанията, за да могат да се справят с живота. Така че бих казал, че не ни трябва нова реформа, просто в тази реформа, която сме започнали, трябва да достигнем естествения завършек. А това е естествения завършек във всяка една от дейностите. И тук пак въпросът е кога? Защото всички ние и като общество, и като родители живеем с тревожното усещане, че децата ни всяка година се подлагат на експеримент. Докато в същото време върви бясна надпревара с частни уроци, така че тези деца да стигнат до елитно училище. Кога ще можем да му видим края на това нещо, най-вече да видим резултатите по нашите деца? Значи, първо, реформата не е еднократен акт. Това е нещо, което трябва да го разберем. Подготовката на една дигитална раница отне години, така че да имаме в момента. Всеки един от тези инструменти му трябва време да се развие. Или, примерно, да променим подготовката на учителите в университетите. Да, ако ние променим програмите в университетите, тези учители ще влезат в училищата след няколко години. Така че се изисква време. Но второто, което е много важно, е, че ако ние не насочим всички тези инструменти към тази цел, а тя е децата да могат, пак казвам, не би имало значение. Искам да добавя нещо много важно, което не казах досега. Един от основните инструменти да променим подхода е в това как изпитваме децата си. Защото всеки, който е преподавател, всеки ученик, студент, знае, че според това как ще те изпитват, ти така се и подготвяш. Така че част от проблема ни е, че ние продължаваме в много от изпитите, включително и в националните външни оценявания, все още да имаме много голяма тежест на възпроизвеждането на факти. Има напредък с интерпретативните съчинения, с другите форми, които дават някаква възможност за изява, която да показва логическо мислене, творчество, но това трябва да стане същината, а не да бъде малка част от начините, по които изпитваме. Димитър Иванов иска да знае и кога ще започнат истинските реформи в здравеопазването, пак в образованието и в пенсионната система. Отново да кажа, че реформата не е еднократен акт. Нали? Тя не става от днес за утре. Реформата означава да имате ясна цел, да си дефинирате средствата, чрез които ще я постигнете и индикатори за това дали вървите към нея. Например, в образованието едно средство, което липсва и то е ключово, оценката на добавената стойност, която дава училището в напредъка на детето. Ето ви нещо, за което се говори от 10 години, но то още не е въведено. Отново миналата година тръгнахме да го въвеждаме. Стои на масата, но до сега не е имало политическа воля някой да го въведе и оттам нататък да знаем, че това училище е помогнало на децата да напреднат повече, отколкото съседното училище при подобни характеристики. Ето това е едно от средствата, които трябва да се вкарат, за да може
първо, второ, трето, четвърто, пето средство да бутнат цялата система напред. И така е във всяка една система. Още нещо, което вие казахте и трябва да бъде много ясно. Когато стане дума за реформи, това означава промени. Думата реформа е друг начин да кажем смислена промяна. Това, което показва практиката и за съжаление, и аз имах такъв сблъсък във висшето образование, дори и в училищното образование, че когато поискаш промени, много трудно получаваш подкрепа. Политическа подкрепа от една страна, да се променят закони, да се променят наредби и също така обществена подкрепа, защото всеки казва, ами добре, променете другото, но не това, което мене ме засяга. Няма как да стане. Така промени трябва да има. Разбира се, трябва да ги обясняваме по-добре на хората, за да разбират защо ги правим, каква е целта, какво ще постигнем, но без промени няма реформа. Когато говорим за промени в образованието, имаме и няколко въпроса за новите конкурси за училищни директори. Наталия Нешева, Елена Стоянова и Абдул Аби ви питат кога ще стартират конкурсите, които трябва да се проведат по тази наредба. Знаете, че наредбата беше спряна от Висшия административен съд. Наложи се известно време да се изчака решението на съда. Всъщност, в краен вариант, вече след второто обществено обсъждане, тя е публикувана в Държавен вестник в началото на месец декември. Няма как да се проведат конкурси по време на коледните празници и новогодишните празници. Така че, вероятно, веднага след първия срок ще бъдат проведени първите конкурси по новата наредба. Това, което говорихме с министър Цоков, е да се направи за момента пилотно, да не е в целия мащаб, защото това е огромно усилие по съвсем нов начин да се провеждат конкурсите. Затова първо ще бъдат проведени в по-малък мащаб, вероятно за между 60 и 100 директори, да се види как работи и след това вероятно ще използваме лятната ваканция, за да продължим с по-мащабните конкурси. Добре, сменяме темата, но оставаме в живия живот. Румина Димитрова иска да знае дали ще върнете броячите върху светофарите, след като се оказа, че само на булевард Сливница в София те са намалили катастрофите с 50%. И посочва, че тази дейност е в ръцете на Регионалното министерство, но то не е намерило начин да ги узакони досега. За първи път чувам, че има проблем в Регионалното министерство. Аз лично много харесвам броячите, много смислени са. Помагат на хората, така че ще благодаря за предложението, ще говоря с министър Цеков и ще се опитаме да го придвижим това. Въпросът на Ина Петрова също е свързан с борбата на пътя. Тя припомня, че вие обещахте ново оборудване за кръвните тестове за наркотици при шофьорите. Кога ще излизат по-бързо пробите, пита тя. Пробите започнаха да излизат по-бързо. Имаше преди това много по-дълги забавения. В момента срока е от порядъка на 2-3 месеца, което е напредък, но не е това, което искаме. Както казах, целта е за 2-3 седмици максимално да стане, но и когато обявявах предстоящите мерки, казах, че закупуването на оборудването изисква няколко месеца заради обществените поръчки. Така че ги очакваме в началото на следващата година и това означава след няколко месеца вече да отидем до тези много по-кратки срокове от 2-3 седмици. Всичко друго организационно вече е направено. Добринка Георгиева и Ники Илиев ви питат кога ще карат по магистралите, след като правителството отпусна милиарди за изграждането им. Това сигурно са новите магистрали. Не знам точно кои магистрали имат предвид. През последните няколко месеца всъщност открихме участък на една магистрала в магистрала Европа, която всъщност до година ще бъде завършена до края, от София до границата. Така че там има напредък. Сега аз не съм много по фанфарите и рязането на лентичките. Така че мина малко по-тихо, може би, отколкото са свикнали хората. Знаете, че по отношение на Хемус имаше проблеми с узаконяването, индексацията. С приемането сега на закона за бюджета са осигурени средства и се отпушва процеса, така че до година очакваме много съществен напредък.
общо от 1,7 милиарда лева като бюджет на Агенция Пътна инфраструктура, 1,2 милиарда лева са насочени към Северна България. Една съществена част ще бъдат за магистрала Хемус, но друга съществена част ще бъде за продължаване на работата, и то в още по така голям обем по пътя Ботевград Видин, и също така стартирането на проекта, който първа копка имахме съвсем наскоро между Русе и Велико Търново. Това са ключови проекти, по които до година ще се работи много усилено. Разбира се, ще ги отваряме участък по участък. Напредък има, но естествено не е толкова бърз, колкото на всичките ни се иска. Всъщност тази постреледната магистрала Русе-Велико Търново е ключова не просто за България, тя е ключова за Балканите. Там вървят ли разговори с Румъния, с Гърция, как може да бъде продължена, какво означава тя за нашите три страни? Да, тя е част от по-голям проект, но ние го започваме без да чакаме крайното сключване на споразумение с другите държави, защото тя е изключително важна за Северна България, за българските граждани в този регион. Но тя ще бъде част от много по-мащабен проект, така че да бъде продължена на юг, да стигне до Капитан Андреево, оттам да тръгне на югозапад, така че да отиде към гръцките пристанища Александрополис, Кавала, Солун, където работят усилено гръцките колеги. Има много ясни планове, те не са просто идеи, планове за развитие на железопътната мрежа между трите държави. Знаете, че заедно с Румъния подадохме вече кандидатстване, проект за нов мост при Русе-Гюргево. Така че се работи по всичките тези проекти. Надявам се за позитивно решение за финансиране на този мост през отново след няколко месеца. Мими Пенева коментира, че хората нямат работа. Затова ви пита къде са чуждите инвеститори, които обещахте да дойдат и да плащат високи заплати на българите. И всъщност чужди инвеститори идват тази година. Само до сега имаме 50% увеличение на инвестициите спрямо миналата година. Те са над 6 милиарда лева. 6 милиарда лева е сериозна инвестиция. Днеска след обед ще подпишем инвестиционно намерение, което е за още над 1 милиард лева с една белгийска компания. Утре на Министерски съвет имаме няколко решения, които са отново за мащабни инвестиции, които са в рамките на близо 1 милиард лева. Така че инвеститорите идват, и една от причините, които идват, е защото виждат, че в България има стабилизиране на политическата ситуация. Разбира се, медийно нещата могат да изглеждат по друг начин, но факта, че ние имаме парламент, който приема закони, правителство, което върви по много ясна правителствена програма, всичко това дава увереност на инвеститорите, че те ще имат стабилна инвестиционна среда. Така че всъщност инвеститори има в България и този процес се ускорява. И те дават по-високи заплати. Това, което категорично няма да се съглася, е, че в България е висока безработицата. В България има една от най-ниските безработици изобщо в Европейския съюз, да накаже и в целия свят. Ние сме с много ниска безработица, ние имаме друг проблем, и това е, че за много инвеститори е проблем намирането на кадри и особено намирането на високо квалифицирани кадри. Така че безработицата не е проблем. Имаме региони, както е Северозападна България, където имаме по-висока безработица, тя отива до около 10%. Там трябва специфично, и това правим, да работим с инвеститорите, за да ги насочим натам. Аз като видя инвеститор, като дойде на среща, му казвам: вижте, не дейте да се оглеждате в София, в Пловдив, погледнете на изток Стара Загора, Бургас, Ямбул, Хасково, на север Варна се развива чудесно, Шумен, Русе. Това са регионите, в които ви имате много големи възможности, които може би не знаете. Добре, за да отговорим конкретно на Мими Пенева, колко работни места очаквате да открият тези инвеститори, с които днес имате среща и утре на Министерски съвет ще гласувате? Говорим за хиляди работни места. Нека да дам пример с поканата,
така злополучната покана, бих казал, с която стартира търсенето на инвеститори за региона в Стара Загора. В началото имаше някакви подозрения, каква точно е тази покана, дали някой ще бъде облагодетелстван. Мисля, че вече се изясни. Това е индикативно, това е просто за да се види има ли интерес. В момента, след удължаването на срока за представяне на такива индикативни намерения, ние имаме подадени заявки с желания за инвестиции за над 11 милиарда лева през следващите години само в региона на Стара Загора. И говорим за над 10 000 работни места. Така че, действително проблема на България не е, че има безработица, а че ние не оползотворяваме това желание на инвеститорите да разгърнат тяхната дейност. Какви са техните проблеми? Кадрите, както казах, от една страна, и брой, и качество. Второто е стабилната правосъдна система. Това е по което работим и в Народното събрание, и в Министерски съвет, да си оправим правосъдната система, така че всеки човек да знае, че има справедливост в тази държава, а всеки инвеститор да знае, че не може да бъде изнудван, преследван. Практики, които, за съжаление, се чуват от време на време, че не са изключения. И така стигнахме отново до реформата в образованието, но и до реформата в правосъдието. Разчитате ли да мине безпроблемно Конституцията, промените в Конституцията в парламента до края на годината? Не знам какъв смисъл се влага в думичката безпроблемно. Спорове ще има. Виждаме, че непрекъснато има спорове. Но също така виждаме, че тези спорове досега, макар и с някои така зигзагови движения, крачка напред, крачка назад, после две крачки напред, всъщност ние се движим в правилната посока, следвайки управленската програма, следвайки законодателната програма. Също нещо очаквам и за Конституцията. С спорове, но накрая очаквам резултата да е добър. Нека си уточня въпроса. Очаквате ли да се изкриви в някаква посока, която не е предварително дискутирана и не е желана? И по-скоро не. От всички заявки, които чувам, тази сутрин имах среща с Христо Иванов, с Кирил Петков, с генерал Атанасов. Отново обсъдихме какво се случва в Народното събрание около дискусиите за Конституцията. Има политическа воля да се вземат правилните решения по отношение на правосъдната реформа. Още един въпрос за заплати. Той е от Надя Крумова. Пита ви, защо българските граждани не вземат европейски заплати и европейски пенсии съответно? Според нея доброто заплащане зад граница е причина половин България да бъде в чужбина. Напълно съм съгласен и точно за това се опитваме да вдигнем доходите на българите. Аз бих добавил още един елемент и да намалим неравенството, защото България има хора с изключително високи доходи, но има и много работещи, които са с ниски доходи. Защо е така? Аз съм дълбоко убеден, че това е така, защото години наред основна парадигма политическа беше, че ние трябва да привличаме инвеститори с ниски заплати и поради това цялата система, бюджетите бяха насочени към това да минимизираме разходите, оттам да минимизираме и приходите. Аз знам, че е много спорно, но тази философия, която министъра на финансите Асен Василев прокарва още от 2021 година, това не е просто негова философия. Това е философия на политическата ни партия Продължаваме промяната и тя е свързана с идеята, че ние трябва от икономика на евтината работна ръка да отидем към икономиката на висока добавена стойност. Това е начина с високата добавена стойност да имате висока производителност и да имате пари, ако сте работодател, да плащате високи заплати. Възможно ли е? Да, възможно е. Погледнете в IT сектора. Връщат се хора от чужбина, за да работят в България, защото заплатите са високи. Но това трябва да го направим и в другите сектори. И правителството работи много упорито точно в тази посока и критиките за това желание за увеличаване на доходите са абсолютно неоснователни от наша гледна точка. Понеже стигнахме до бюджета, Ина Петрова ви пита, защо правителството не дава достатъчно пари за наука? Аз мисля, че така мога доста експертно да говоря в тази посока и
определено мога да кажа, че през последните години науката в България има доста сериозен напредък по отношение на създаване на условия за работа на много високо европейско и световно ниво. Защото аз помня много добре периода, в който действително нямаше възможности за работа, нямаше средства, нямаше апаратура, нямаше даже пари да се отида в командировки, да си представиш резултатите в чужбина. Този период вече е отминал. Ние имаме няколко центъра, които по всеобщо признание са на много високо върхово европейско и световно ниво. Ще дам примера с Insight, защото е най-ярък. Няма чуждестранен партньор, който да е посетил Insight, след това да имаме среща с него и да не каже: това е център, с който моята държава, става дума за Япония, за Южна Корея, за Германия, за Холандия, с който да казва: ние да не искаме да работим. Защо? Не само защото са много високо научно ниво в една гореща тема, каквато е изкуственият интелект, но те работят много активно за приложения на изкуственият интелект в други области. Но не е само той. Института Plantasist в Пловдив привличат докторанти от целия свят, имат партньори научни от най-добрите научни институти в областта на растениевъдството, но растениевъдство на най-високо световно научно ниво, което да подготвя нови сортове за суша, за наводнения, за всякакви екстремни условия. Ето ви примери. Има много други, не са само тези. Да дам примера с проекта GATE, който работи заедно с един от най-добрите шведски университети, университета в Чалмърс, технологични институти, негови институт по иновации. Ето ви пример. Така че науката в България в момента се развива. Ако имаме проблем, това е проблем, че в доста висши училища и в някои институти все още има опити да се симулира наука и да се иска същото финансиране, каквото има тези, които правят истинска наука на много високо ниво. Така че там трябва да продължим дискусията какво е наука, как оценяваме, можем ли ние сами да се оценим, че това е върхова наука или ни трябва страничен арбитър. Ето това са разговори, които предстоят. И когато напреднат тези разговори, ще има още повече средства за наука. Виктор Стоянов се интересува от капиталовите програми, които са предвидени за българската култура и българските исторически общности на Балканите. Той пита какви са основните цели на въпросните програми и достатъчно ли е финансирането според вас. Специално за програмите за култура не съм много добре запознат. Те по принцип минават през външно министерство, но мога да кажа, че се полагат доста усилия. Има развитие в тази посока по отношение на образованието. Не само увеличението на броя студенти, които приемаме от българските общности в 7-те държави, включително от Балканите, но също така Украина, Молдова и някои други държави. Също така ние имаме напредък по отношение на университета в Тараклия. Действително сме на прага на подписване на меморандум в началото на следващата година, с който той да стане филиал към Русенския университет. Това означава и финансови ангажименти, допълнителни спрямо това, което досега сме давали. Българските неделни училища имат значително увеличение на финансирането, броя деца, които се включиха през последните години. Разширяваме тази дейност. С госпожа Габриел много добре работим в това отношение, как да използваме максимално българските дипломатически представителства, консулствата, да работят заедно с тези наши културни и образователни институции, защото те не са само образователни, те са и културни институции. Разбира се, имаме тези международни културни институти, те имат финансиране, но в детайли не мога да кажа как стоят нещата, но ако следваме логиката как се развиват нещата в образованието, сигурен съм, че и там има грижа и напредък. Отново Виктор Стоянов се интересува дали сте запознат с недокомплекта и недофинансирането на Държавната агенция Архиви. Какво увеличение на бюджета на агенцията предвиждате с бюджета? И този път служителите от Националния статистически институт също ви питат кога ще им се повишат заплатите. Сега, първо по отношение на архиви, ние имаме
три различни елемента. Едното е капиталовите разходи, другото е текуща издръжка, третото са заплатите и там има съществено увеличение. То започна още в края на 22-а година и там имаше увеличение, което за текущите разходи беше над два пъти увеличение. Отделно имаше за капиталови разходи над 30% увеличение. Така че архиви не са в това състояние, в което бяха през 22-а година и в началото на 23-та година. По отношение на заплатите, както няколко пъти обяснихме вече, имаме резултатите от анализа за това какви са заплатите и какви са диспропорциите в различните структури. На първо ниво това, което виждаме е, че в първостепенните разпоредители, каквито са министерствата, да кажем, е имало грижа, може би защото са по-близо до министрите, и заплатите общо взето са по-добре балансирани. Но при второстепенни разпоредители, както са много от тези структури, за които става дума, там имаме сериозни дисбаланси, много ниски заплати на определени места. Затова една от първите ни задачи в първите дни на януари е вече на базата на този анализ да подготвим постановление на Министерския съвет, с което наличните средства в бюджета да ги разпределим така, че да върнем и справедливостта и да повдигнем заплатите, там, особено там, където те са много ниски. Във връзка с борбата с демографската криза, Димитър Иванов пита защо правителството не е продължило да увеличава данъчните облекчения за деца и еднократните суми при раждане на дете, а на детските надбавки предвиждате ли увеличение, пита също той. Действително имаше много голямо увеличение, доколкото спомнята беше около 10 пъти на средствата, които всъщност могат да ползват родителите на деца. Там беше увеличена около 10 пъти данъчната ставка, от която може да се, данъчната база, от която може да се спестят данъци, така че годишно стана около 600 лева на дете спестяването от данъци. Отделно, допълнително, още при първия набор от мерки въведохме безплатните детски градини. Всъщност в момента надграждаме тази система. Включихме в последните бюджети да се дават еднократно средства не само за децата първи и осми клас, но също така за децата втори, трети и четвърти клас. Бюджета сега за 24-та година увеличихме средствата за инвитро процедурите. Отделно имаше допълнителни средства, свързани с грижата за децата, които са в неравностойно положение. Така че целият комплекс от мерки, който задвижваме, то е съществено увеличение, така че навсякъде да могат да усетят подкрепа родителите и оттам да знаят, че могат с много по-малко тревоги, грижи, с по-малко средства за тях да успеят да си отглеждат децата. Това не е една или две мерки. Това е цял набор от мерки, които в момента се опитваме да задвижим. И следващата година, след така, бих казал, приключване на етапа, свързан с основни приоритети, европейските аспекти, всъщност нашия следващ основен комплекс от цели, това са целите, свързани с демографските проблеми, образованието, здравеопазването, вътрешните проблеми, които трябва да решим, за да си решим демографския проблем. Васил Стоянов, който ни гледа на живо, пита преди няколко минути, ще има ли увеличение на парите за хората с увреждания? Министър Шалапатова действа много активно в тази посока. Аз не искам да казвам предварително, преди да е гласуван на второ четене бюджета за социално осигуряване, но там има съществен напредък във всяка една от компонентите, за които тя се грижи. И в това отношение също, не мога да цитирам числата, но там също има увеличение, което трябва да се отчете. Сега, истината е, че тази година имаме най-съществено увеличение в бюджета за здравеопазване. Трябва да отчетем, че там са близо около 15%, доколкото си спомням, беше увеличението в бюджета на здравната каса. Имаме съществено увеличение на минималната работна заплата,
на средните доходи с 11%, на пенсиите с 11%. Така че целият този комплекс го движим. Разбира се, не винаги можем навсякъде да увеличим с максималните размери. Майя Младенова ви обръща внимание на един интересен казус. Тя посочва, че според анализ на имотния пазар на една от банките у нас, жилищата в България са недостъпни за огромен процент от населението и трябва да поевтинее чувствително, за да са достъпни за работещите, включително за тези в големите градове, които предполагаме, че вземат по-добро възнаграждение. Правителството ще вземе ли мерки, за да направи жилищата достъпни за работещите българи? По отношение на пазара на жилища, това, което може да направи правителство, е да вдига доходите, доколкото това е свързано с бюджета, с заплатите на бюджетната сфера. Така че това е, което правим. Преди два дни бях на едно тържество на банките на 6 декември, на което и аз, както и Централната банка, им обърна внимание, че тяхно задължение, тяхна грижа трябва да бъде с правилата, лихвите, с критериите, които слагат по отношение на отпускането на кредитите, да бъдат активна страна в охлаждането на имотния пазар, защото след това те също ще бъдат потърпевши, ако се окаже, че ще се появят много необслужвани кредити. Така че правителството от една страна може да влияе върху доходите и то го прави, от друга страна трябва да дава знаците на другите институции, че не трябва да позволяваме появата на такъв имотен пазар. Нека все пак да обърна внимание, че когато говорим за жилищата, България в резултат на това, което се е случило преди десетилетия, в България страшно много хора, което е много хубаво, имат собствени жилища. Това изобщо не е стандартната ситуация в западните държави, с които често се прави сравнение. Ако в България около 80% от хората имат жилища, и ако имаме проблемите са по-скоро за младите хора, които трябва да ни бъдат основна грижа, в другите държави този процент е в пъти по-нисък. Отново имаме въпрос за свободата. И така, прекъсваме. За оказване на натиск срещу журналисти от прокурори и данъчни. И бихте ли подкрепили инициатива за борба с този проблем? Първо, това е една от темите, която се следи стриктно и от тези доклади за върховенство на правото. Там не говорим само за каква е правосъдната система, съдилища. Там има един раздел, който е свързан с медиите. Така че да, следя го доста внимателно. Знаем за няколко знакови случая. Най-известният беше към една от медиите. Така заплаха за, мисля, че беше 1 милион съдебен процес, така че ставаше дума за доста сериозен опит за въздействие. Но точно по тази причина в Народното събрание имаше промени в закони. Не мога точно да цитирам закона, в който бяха визирани тези случаи, така че да се минимизира риска от така наречените слаб дела. Нали? Това е термина, който се използва. Да, дела шамари. И в момента трябва да видим как ще заработи законодателството, как ще заработи този закон. Така че това е една от темите, която е напряк преглед както от Правосъдното министерство, така и при дискусиите каква трябва да е програмата на Народното събрание и съответно какво ние трябва да направим в Министерски съвет. Мими Пенева, кога ще дойдат първите медицински хеликоптери? Тук отговорът е лесен. Днес заминават първите екипи, пилоти, които да тестват хеликоптерите в Италия. И ако всичко е наред, надявам се да е така, около 15 януари очакваме първия хеликоптер да кацне на площадка тук в България. Втория хеликоптер се очаква през юни, третия вероятно до края на следващата година и след това поетапно всичките 6 или 8, защото знаете, че такът преговори дали да не увеличим с още 2 хеликоптера тази поръчка. Станислав Тодоров, ремонтира ли се ПАВЕЦ Чаира? Той напомня, че това е уникално енергийно съоръжение и ще помогне за баланса на енергийната ни система. ПАВЕЦ Чаира е действително изключително ценен и важен обект за цялата ни енергийна система. До преди месец всъщност ние не знаехме какво да се ремонтира, тъй като нямаше ясна диагностика, какъв е проблема. Аз следя темата от
бих казал, вече от 2 години, защото знам колко е важен ПАВЕЦ Чаира. Там има чисто технологично-инженерни въпроси. Вече знаем отговора. Отговор е от една страна, че когато е правено съоръжението, това е 70-те години, то е било изключително чудо на техниката, едно от първите по рода си в света. Но тогава науката и технологиите са знаели до определено ниво. Сега знаем много повече и сега знаем как може още по-добре да се направи. И второ, в анализите, които бяха направени от независими фирми, швейцарски, германски, имахме независими анализи, се оказва, че имаме неправилно експлоатиране през последните десетина години. И това неправилно експлоатиране е ускорило изтощаването на материалите и напукването. Има едни огромни пукнатини, стареенето, деформациите, които са се получили. Така че в момента не само имаме ясен анализ, а имаме и ясен план как могат да се ремонтират всичките 4 хидрогенератора през следващата година и един от тях вероятно ще остане за началото на 25-та година. Хубавата новина е, че вместо да струва, бяха цитирани от предишния служебен министър на енергетиката, около над 500 милиона лева, в момента цената се оценява за всички 4 генератора на между 80 и 100 милиона лева, така че това е вкарано в бюджета на държавата и всъщност ремонта предстои да започне в най-скоро време. Анастасия Георгиева споделя във Фейсбук своя коментар. Според нея Гърция убива морските ни курорти, а Сърбия зимните. И ви пита, правите ли нещо, за да подкрепите българския туризъм? Никой не може да убие нашите курорти. Те просто трябва да бъдат конкурентни на курортите в съседните страни. И между другото, те се справят доста добре, както миналата година, така и тази година. Имаме съществен ръст на туризма. По-скоро трябва да продължаваме да търсим по-високо качество, там по-платежоспособни туристи, за да има по-високи приходи и за операторите, и за бизнеса, и за правителството. Имахме всъщност няколко срещи с представители на туристическия бизнес. Аз лично се включих в тях. Те оценяват доста положително някои от предложенията и инициативите на министъра на туризма, специално за новия подход, по който да се рекламират туристическите дестинации в чужбина. По един много различен начин е предложено как да се организира и как да се финансира. Те бяха изключително позитивни, че това ще промени радикално начина, по който се приемат нашите реклами на различните туристически пазари. Много по-добре таргетирани ще бъдат, много по-качествено ще бъдат подготвени. Така че аз всъщност съм оптимист в това отношение. Един политически въпрос от Вилиан Петков. Как ще оправдаете ниското доверие в правителството и ниското доверие в парламента? Аз не искам да коментирам парламента, не е моя работа. Това, което мога да кажа е, че правителството работи в изключително враждебна среда, защото не само опозицията, също и част от партиите, подкрепящи правителство, решиха, че могат да си пишат актив за сметка на правителството, буквално. Разбира се, това не помага особено, но аз го приемам сравнително спокойно. Бих казал, че всъщност правителството, като се махнат политическите медийни изяви, среща подкрепа от хората. Непрекъснато срещам хора, които казват, ама моля ви, не се отказвайте, въпреки всичко, което се чува. Дръжте се, защото разчитаме на вас. Вчера бях на среща с новоизбраните кметове. Изрично беше подчертано, че те са много доволни от начина, по който работят с правителството. Същото казах и за част от туристическия бизнес. Не искам да говоря за целия, защото е много разнородно. Аз виждам всъщност доста сериозна подкрепа. Но разбира се, когато по медиите непрекъсто се казва как не се справят, хората това чуват. Винаги има въпрос за оставка. Този път ви го задава Вилиан Петков. Пита, кога ще си подадете оставката? На 6 март. Тогава изтичат 9 месеца, така че на 6 март със сигурност.
Ичо Попов ви напомня протеста срещу Българския футболен съюз. Той казва, темата продължава да бъде на дневен ред и иска да знае дали правителството може да се намеси в този скандал. Директно думите му са, никой в държавата ли не може да контролира тези самозабравили се футболни феодали? Краткият отговор е никой. Ако държавата се намеси директно в управлението на някои от федерациите, в случая Българския футболен съюз, резултата автоматично означава, че нашата федерация, оттам и отборите ще бъдат изхвърлени от международните състезания. Всъщност нещо подобно се е случило с шаха около споровете между различните федерации и затова сега министър Илиев е толкова предпазлив, защото всяка директна намеса на министерство, на държава е пряко нарушение на международните регламенти, по които работят международните състезания се организират и международните асоциации на федерациите. Така че пряко никой не може да се намеси. Аз изпратих писма до УЕФА и ФИФА, в които им обърнах внимание каква е ситуацията тук. Единственият, който пряко може да се намеси, това е ФИФА. За момента нямам отговор от тях. Те готови ли са да влезат и да се включат директно в процеса? Или само ще пратят наблюдатели, както са правили преди? Очаквам отговор в най-скоро време. Надявам се той да бъде най-малкото знаков за тези хора, които ще организират предстоящия конгрес. Мисля, че през март го обявиха, че тези, които го организират, няма да бъдат оставени да правят каквото си искат. Между другото, няма такъв въпрос, но вие доволен ли сте на този етап от разследването на насилието и полицейската агресия в нощта на протеста? Имах няколко разговора с министър Стоянов по тази тема. Той ме увери с конкретни факти, числа, че разследването не просто върви, а е напреднало значително. Аз не искам да изземвам неговата функция, но както и друг път съм казвал, моето отношение към министъра ще зависи от това дали той ще може да доведе до край това разследване, защото МВР трябва да могат да се гордеят с това, че те пазят гражданите, а не гражданите да се страхуват, че МВР може да ги набие, когато има мирен протест. Това е много ясен критерий по това МВР за кого работи. И аз искам да видя отговора. Последния въпрос днес. И така.